си победител е само част от надпреварата. Да завършиш започнатото е истински голямата награда. Да си първи е резултат от много вложени усилия. Но всичко си струва, когато победата е споделена. За да бъдеш винаги номер едно, Viva.com създаде 4G мрежа номер едно. Бъди първи с най-бързата 4G мобилна мрежа в България за 2017. Официално потвърдено от SPEED тестовете на Ookla. Доказано и живяно от теб.